В Самоковското основно училище митрополит Аксентий Велешки бяха открити високотехнологични, оборудвани и свързани класни стаи. Прерязването на лентата направиха заместник министърът на образованието и науката Емилия Лазарова, кметът на община Самоков инженер Ангел Джорогов и директорът на учебното заведение Ирена Коцева. Официалните лица имаха възможността да се запознаят с новите кабинети. Те са оборудвани с лаптопи, микроскопи и учебни роботи. Тях учениците могат да се обучават по различните предмети. Директорът на училището посочи, че 191 000 лева са инвестирани в оборудване и в три класни стаи, като другите две са направени от бюджета на училището. В двора на образователната институция се състоя и официално откриване, а приветствие поднесе заместник министър Емилия Лазарова. В този първи учебен ден във вашето училище, модерно и иновативно, но и съхраняващо вековни традиции, технологично, с постижения в изкуствата и спорта, с символи и ритуали, ще открием учебната година. Чудесно е, че днес ще открием и новоизградената училищна STEM среда, с високотехнологични оборудвани и свързани класни стаи. Както чухме, с инвестиции от близо 200 000 лева, в основно училище митрополит Аксентий Велешки по националния план за възстановяване и устойчивост. Проект в направление математика, информатика и природни науки с включени предмети биология и здравно образование, химия и опазване на околната среда, физика и астрономия, математика, информационни технологии, човекът и природата. Все учебни предмети, които не само дават знания, но и учебни предмети, които формират умения, които формират компетентности, така необходими на всеки човек, особено на младите хора, особено на вас, мили деца, защото трябва не само да знаете, но и да можете, много да можете да творите, да създавате, за да успявате в мечтите си. Приветствам ви, че сте училище за пример с една модерна физическа среда, с иновативни методи на преподаване, училище, в което се подкрепят индивидуалността и потребностите на всеки ученик. Вие бяхте домакини на два областни форума по Национална програма «Иновации в действие». От изключително значение за развитието на училището ви, че тук има и една чудесна комуникация между родители, учители и ученици. Има система за наставничество, за подкрепа и грижа към младите учители, към новоназначените учители, защото без приемственост, без подкрепа не можем да отговорим на очакванията на родителите, да образовате и превърнете в успешни личности и добри хора на България, техните деца. Уважаеми колеги, вашия иновативен опит е изключително важен и за бъдещата работа в STEM центъра. Защото само така ще можете да развивате и прилагате успешни педагогически практики в училището. Създавате, споделяте, раждат се нови идеи. Пожелавам на всички вас една много, много успешна учебна година. Да сте живи и здрави!